момчета, милиони съдби. Да посрещаш изгрева в Симеоново, после в нечия кола да се дръпне нагоре. Мога да седя и да я гледам с часове, на копитото напушен долу тя ме зове. На слизане ще поздравиме братята в Бояна, Бъкстон, Борово, Брезите, квартала. Ще минеме да хапнем от закуските на красно. Къде да завършим ли? У нас много ясно. Колко яка ни е София, Копеле, особено вечер, когато безлюдна е. Тя може да те кара да я мразиш или обичаш. Обикнеш ли е лесно, тя в душата ти наднича и те увлича. Направо къла ти отвлича и в най-невероятни приключения те въвлича. Преплита най-различни хора и съдби, нашепва за златните минали дни. София, Копеле. Тук израста, тук живея, тук ще изгасна. София, наша столица прекрасна, между Люлин, Витоша, Стара планина. Мистично лежи в Софийската котловина. Година откак България освободена, на 3 април за столица провъзгласена. Това са Орлов, Кристал и жълтите павета, университета, НДК, Народна библиотека. Това са петте паметника, Левски и Заимов, Александър Невски и докторска градина. ЦУМ, Народното събрание, антична Сердика, напред през Македония, от руски за съдебната, Княжевска градина срещу спортната палата, Националния Борисова, а е в гората, Попа Лъвов мост, площад Соловейков, Гурко, Народния, Света София и Дондуков. София, Копеле. Сутрин очи шомотвора, сиви панели по надзора, претрели се лъчи с мог желание за живот с умора. Люлин, моят квартал с моите хора, спомени изникват всекви навсекъде където хода. Рекичката, пораната, 97-мо, колелото на осмицата с глас железен ревне през нас, аре надолу към 9-то, газ през 9 чеси към руския през карето. Ей, общината и пазара Сан Марино, сърцевината на Люлин има всичко необходимо. Надесно четвърта, манията, частта е център, надолу трета, през Търговския и ЕБ-та, Сливница, Орион и по моста към Надежда. Не просто изреждам, из дивия запад ви развеждам, а овчака поглежда изпод Витоша диво, като езеро сиво, което към града се разлива. София, Копеле. Sofia Coppola. Sofia Coppola. Sofia Coppola.